На източния вход на Пловдив, там където градът среща околните населени места, се оформя ново пространство с ясна идея да бъде удобно, достъпно и близо до хората от региона. East Road Retail Park се изгражда на самото околовръстно шосе по направлението от надлез Скобелева майка към автомагистрала Тракия и селата Скотаре и Войводиново. Локация, която спестява време, трафик и излишно навлизане в града, както за пловдивчани, така и за живеещите в близките населени места. Проектът е замислен като отворена търговска среда, в която пазаруването не е затворено между стени, а се случва в пространство с светлина, въздух и ясно ориентирани зони. Освен търговски обекти, тук са обособени зелени площи и детски катове. Места, в които децата имат пространство за игра, а родителите спокойствие и удобство. East Road Retail Park е насочен именно към семействата, към хората, които търсят практичност в ежедневието си и възможност да съчетаят пазаруването с време навън и кратка почивка. В търговската част вече се подготвят магазини на Синсей, Теди, Пепко, Керамика Магелан, месарница Южен полъх Барбекю Хаус, Вия Тракия Фуд, като предстои присъединяването и на още търговски обекти. Пространствата са с разнообразна площ, което позволява присъствие както на утвърдени марки, така и на концепции, ориентирани към хранене, дома и ежедневните нужди. Един от първите обекти, които отварят врати тук, е месарница Южен полъх Барбекю Хаус, позната и обичана пловдивска марка, която избира именно тази среда за своя нов обект. Първата причина да се ориентираме към този обект и този ритейл е местоположението. Много комуникативно, с натварено движение и с страхотни партньори като присъствие в самия ритейл. От самото начало верига Южен полъх е целенасочена към семейните хора, към хората с деца. Много е важно за нас да има детска площадка или детски кът. Стараем всеки един от нашия обект да предоставим тази екстра за клиентите ни, тъй като децата са неразделна част от нашите клиенти и от семейството. Първото нещо, което ще открият хората при нас е истинско 100% прясно българско охладено месо. Не работим с замразено месо, не ползваме консерванти, подобрители на вкуса и всичко останало. Всичко, което предлагаме, заставяме не само с името си, но и с семейството, защото го ползваме всекидневно на нашата трапеза. Присъствието на утвърдени брандове и вниманието към средата са част от общата концепция на ритейл парка – функционално пространство, създадено смисъл за хората. Особено предимство на ритейл парка е лесният достъп и свободното паркиране, което го прави практичен избор, както за кратко пазаруване, така и за по-дълъг престой с семейството. В близост вече функционира и бензиностанция, а зоната е част от бъдещото цялостно свързване на околовръстния път на Пловдив. Още един знак, че мястото е планирано с поглед напред. East Road Retail Park не цели да бъде просто търговска точка. Идеята е да се създаде ново място за срещи, разходки и ежедневни удобства, близо до селата, близо до града и далеч от градската суета. Официалното откриване е на 15 февруари. Тогава пространството ще отвори врати за посетители и ще покаже завършената си визия, такава каквато е планирана от самото начало, смисъл за хората от региона и начина им на живот. 15 февруари е началото на едно ново място на картата на Пловдив и околността. Място, което тепърва ще се превръща в част от ежедневието.